Планетата на съкровищата Историята на капитан Натаниел Флинт и неговото съкровище, което е скрито на край галактиката, се предава от поколение на поколение в продължение на векове. Твърди се, че го бил заровил на място, наречено планетата на съкровищата, въпреки че никой не знае къде се намира то. Но един ден, ужасен извънземен дава странна сфера на 15-годишния Джим Хокинс, а доктор Делбърт Доплер – Астроном и семейен приятел е много любопитен да научи повече и без да иска, момчето отключва сферата, която разкрива една карта. Ще може ли да се научи от нея къде е скрито съкровището на Флинт? Джим иска да започне търсенето на съкровището веднага, но майка му категорично не е съгласна с това. Така Доплер се намесва. Напълно абсурдно е да прекосиш цялата галактика сам. За това ще дойда с теб, заявява той. Двамата се качват на космическата галера наследството на Робърт Луи Стивенсън, където предават сферата на капитана Мелия. Тя няма доверие на екипажа. Господа, това трябва да е насигурно, докато не се използва. Нарежда и я заключва в един шкаф. Джим няма опит, така че ще започне като юнга, работейки в кухнята на кораба. Готвачът се казва Джон Силвър, един огромен тип с механична ръка – Помагаща му и в готвенето. Неговият приятел на име Морф е забавно същество, което може да приема различни форми. Но не всички членове на екипажа са приятелски настроени. Например, Бубу, един вид свиреп извънземен паяк, веднага започва да се кара с Джим. И Силвър трябва да се намеси, за да защити момчето. Но истината е, че Силвър е този, който има какво да крие и нарежда на екипажа да не показват истинските си намерения преди точния момент. Момчето шпионира. Казва Бобо презрително, обяснявайки защо е нападнал Джим. Силвър го предупреждава. Кой ти каза да се намесваш? Колкото до момчето, то ще има толкова много работа, че няма да има време да мисли. И наистина му възлага да чисти палубата, да мие чиниите, да бели картофите, всяка работа, която ще го изтощи. Независимо, че бавно, но сигурно, Силвар и Джим стават приятели. Готвачът започва да се грижи за това честно момче, което винаги е готово за действие. Но един ужасен ден, Джим го чува да говори с моряците. «Аз казвам да ги убием всичките!» Шепне Бобу, говорейки за Джим, капитана Мелия и Доплер. «Ами се струва, че проявяваш слабост към момчето!» Продължава той, обръщайки се към Силвар, който отговаря с ръмжене. Това, което ме интересува е съкровището на Флинт и нищо друго. Джим не може да повярва на ушите си, но истината е, че планетата на съкровищата е близо и Силвар е готов да оглави бунт. Все пак Джим, Доплер и капитан Амелия на време успяват да избягат на спасителна лодка, за да се спасят от пиратските куршуми, да кацнат на планетата и да вземат картата – или поне това, което те са смятали, че е карта, защото в действителност се оказва Морф. Планетата изглежда безопасно място, но изведнъж компанията е изплашена от робот, който долита и прегръща Джим. Името му е Бен. Бил електронен навигатор и е развълнуван да види някого след толкова години. Бен бил част от екипажа на Флинт. Паметта му има пропуски, но той помни къде има много съкровища. Проблемът е, че истинската карта все още се намира на кораба. Силвър също каца и развява бял флаг, защото иска да говори с Джим. Каквото и да си чул тогава, не съм имал предвид нито дума. Уверява го пиратът, опитвайки се да се оправдае и му предлага сделка. Те заедно ще намерят съкровището и ще си го поделят. Значи той все още вярва, че Джим притежава картата но момчето отказва. Той ще остане с доктор Доплер и капитан Амелия. А след това, заедно с Бен, измислят нов план. Те ще се върнат на кораба, ще обезвредят уръдията и ще вземат обратно истинската карта. Но за съжаление Бубу, който все още е на кораба, я открива пръв. Джим е заловен, но се оказва най-умният от всички пирати взети заедно. Той е единственият, който знае как да активира картата. Включи я! Заповядва Силвър на Джим. И Джим се подчинява, но само за миг. Ако искаш картата, ще ме вземеш със себе си. Поставя условие той и отново я изключва. Пиратът се предава. Ще ви взема всичките. Търсенето започва отново и пиратите се озовават пред малка дупка в земята, която изглежда е с точно същия размер като сферата. Джим я поставя вътре в дупката, един механизъм се задейства и осветява всичко най-накрая картата разкрива тайните си. Ами ако съкровището е заровено в центъра на тази планета? Пита се Джим. Но как биха могли да стигнат до там? Просто ще отворим правилния портал. Отговаря момчето, докосвайки място на картата, което отваря портал, разкривайки море от сияйни богатства точно пред тях. Там е и старият кораб на Флинт и изведнъж Бен си спомня. Флинт, за да не му откраднат съкровището, е заредил планетата с експлозиви! Крещи той. Цялата ще се взриви. И огънят поглъща всичко. Силвър поема кормилото на кораба на Флинт, който е пълен с плячка, но когато вижда Джим в опасност, зарязва всичко и отива да го спаси. Между богатството и Джим, той избира момчето. И жертвоготовността му е възнаградена, защото малко след това корабът експлодира. Но сега те бързо трябва да напуснат планетата и единственият изход е порталът, отворен от картата, която се намира насред пламъците. Но точно когато планетата е на път да експлодира, Джим тича напред, за да активира портала и да отвори нов проход. Каквото и да се случи, дръжте постоянен курс към този портал, казва той на капитана Мелия, Морф и най-вече Силвър, който сега е с тях. В последния момент Джим успява. Винаги съм казвал, че е роден да бъде велик. Усмихва се пиратът гордо. Никога не е имало по-добро време за празнуване и Бен почти задушава момчето в радостта си. Но е време да се сбогуват. Смятам да избегна затвора, казва пиратът на Джим от една спасителна лодка. И тъй като Силвар е заслужил свободата си, момчето отваря люка на кораба, за да го пусне. Ти си специален джим. Ти ще завладееш цялата вселена. Казва Силвър, почти готов да заплаче. А след това се обръща към Морф. Направи ми услуга. Искам да му хвърляш по едно око. А той самият хвърля шепа монети и скъпоценни камъни към джин. Изглежда не само сърцето на Силвър е направено от злато.